Здравейте хора, сега ще игра на Happy Wheels. Дано не ви прегодя. Да, ще напиша Слендер. Добре. Не, не искам Слендер, искам тук. добре, я да ви... Я пусти... Ей, това да видим какво е. Добре. Къде да знам какво е? Ауч. Ето какво е. Не, благодаря. Това ли беше? Мисля, че да. Сега ще ме убият бързо да се махам. Чакай. Да, на FNAF ще напиша нещо. Добре. FNAF не е страшно. Да, аз мога да държа. Добре, като се натискате и пишете FNAF. Какво ти искате пишете? Я да видим това. Изглежда ми като пица. Дано не е тъмно. Не е това. Шиповата на жената, проблем Не ме ли? интересува, не. Ауч! Само как се щупи? Чакай малко, ще го отдалеча. Ето. Дай да тръгнем. Как само дай пак, питай пак. Добре. Всеки опитва по няколко пъти. Ама освен аз. Опа. Не. Не чу как? Казах ти. Дай ще вратнем. Сега сме го гледали унавата как се врати. Давай напред. Да. Вот. Уи. Опа. Тук не успя. Да, вярно. Опа! Ауч! Здрасти, скъпа. Искаш ли да ми побиришеш? Какво направи, бат? Това. Щуби главата на жената, бе. Виж как се прави. Чакай. Мисля, че ако направим... Ето Завъртулка. така. Ето готово. Давай, продължай надолу. Good Freddy или който е Good? Гадост. Давай, колко пъти, бе. Чакай. Да я това в FNAF 4. Не е това. Помни как звучи. Беше ужасно. Знам дано на някой да го изкара такова. Защото този Фреди е много грозен. Как скачам? Да. Бути ги, бе! Как да ми бутна? Ето така. Чакай, дай аз да опитам нещо. Изкараме ангелицето. Мислех, че къщата се движи, а се движил героя. Няма как да ме убиеш. 5 часа, мисля, че. Дай надолу. Чакай, нали е 6 часа? Не, 5 е. Много си грозен, казвам ти. Дай тук. Значи изчезна. Изчезна ли? Да. Не е изчезна. Ето му виждам, чакай. 5 часа. Се ходи сега. Аз не знам. Да излезем просто. Да седна ти на газа. Давай, махни го. Че няма се върти така. Да опитам пак или? Не. Добре. Ей, това да бъде. Какъв герой? След бри хеликоптера. Абе, сега ще е много лесно, е. Ауч. Ей, стига, бе! Спринтрап, бе! Излез да изберем друг герой. Извинявайте. Да сменим героя.
А дай това. Тръгвай. Добре, тръгвам. Ти пардя и смърдя. Няма такъв ач. Го биш падал през... Ако то ач, бе. Давай. Как да го направя? Аз не знам. Пускам се от скутера. Как се пуска от скутера? Ето така. Не. Почни от начало как да... Здравейте, аз също правя. Ач. От колко високо падаш, дялото го вземи. No. Чакай, аз ще скача. Такова, тръгвай назад. Добре, де. Така не е назад. Фак. Здравейте. Знам как да направя на ест. Дай някой друг, ако искаш. Не, знам как да направя на ест. Чакай, оп. Сигурен ли си? Да. Казах, че... То било върти лестото. Добре. Ако искаш ли? Добре. Много ти не знаеш какво искаш. Това. Добре. Това е, давай. Пърти ли сега финално? Дали ръцете ми са таковаха? Беше толкова трудно. И това беше всичко от нас. Хора, може утре да направим пак клип. Не знам на какво. Пишете в коментарите каква е играта.